go. Трябваше веднага да тръгнеш да тичаш. Ела тук насам, крачка. Крачка още. Браво бе! Погледи го малко. Крачка напред. Ханко, майка ти мръзна. Ханко! Дръпни го ти. Стига. Кратки ела е тук на сам. Не помня. Ханко, трънки. Ей, пускай! Дръж! Браво, бе! Иди го хваща. Браво, бе! Много добре. Това е по-добре от други. Трябваше да го дръпнеш да я взема. Чакай го да се успокои. Става вече късно. Браво, бе! Перфектно. Дигни го. Там го после го дърпи. Дигай. Pratio. Сами, нали как се стъпи, защото свири отзад? И за какво го прави?
Не те чувам, нито дръж да казваш, нито да пускаш. Браво на кота. Това не ми е работа, Гого, нито ми е желанието, нито ми е удоволствието. Не стига, че ти помагам и забележки ми правиш. Нито съм на 20 години. На моите години хората седят вкъщи. Идат до парка на разходка или до някъде в това и зепат слънце. Дърпни го сега. Стига. Прибирай го. Стига толкова, стопиш се малко. Браво. Браво, Бил. Сам хвърли на съмна. Браво, Бил. Браво, Бил, тук. Бил.